Здравейте, приятели! Вие сте с голямата и с голям шал! Трябва да говорим за големия крах на банковата система в България. Ей, ще започна направо обръщението си, този път не към свинята Бойко, която вече година и половина говори колко голям крах е в България и вся паника в хората с медиите си, Нова телевизия, BTV, които са изцяло виновни за ситуацията в момента и там сайтчетата му, дето постоянно вменяват колко е лошо в момента, без неговото божествено управление. Започвам обращението си този път не към този църво Бойко, който... Той е доктор Бойко, е. Който е доктор Бойко, който според него доктор Бойкото, България без неговото управление, значи той като не управлява България, и България е в най-голямата криза на света. Ей, Бойко, мършо, казах ти, няма говоря на тебе. Започвам да говоря на господин Цацаров. Господин Цацаров, чухме един разговор малко преди да изритаме Бойко от властта, в който Бойко говореше с един от вашите подчинени там, Кокинов, който даже мен нещо там говореше, че беше разведал в моите дела нещо, срещу необожествяването на божествения Бойко, нали, имаше някакви дела. Всеки, който не обожествява Бойко, е съден в България. Господин Цацаров, вкарвате Чикагото в ареста с Данс, дето е писал нещо на Фейсбук. Цацаров, Чикагото във Фейсбука да стига, да кажем, в най-добрия случай до 10 000 души или 5 000 души. Ежедневните вменявания на паника от страна на лицето Бойко, доктор Бойко, Методиев Борисов, по време на, в тежестта му, нали, в качеството му на лидер на най-голямата партия, това има тежест, и стига до, да кажем, всяко едно негово интервю стига поне до 1 милион зрители. Дори след като всички казаха, че няма никакъв проблем с банковата система и няма никаква криза, той не спира да вменява на хората, че сега сме като в 97-ма година, че някакви гадни комунисти нещо направили и не знам с какво останало. Господин Цацаров, в това записче, където чухме между Кокинов и Бойко, ние чухме как Кокинов каза на Бойко, ами ти си го избрал. Господин Цацаров, за вас ставаше въпрос. Значи Бойко ли ви избра вас? И в момента се реванширате към него, като не го вкарате в затвора за тотална атака срещу българската държава и тотален опит за ограбване на спестяванията на българина, лично от лицето Бойко Борисов. Защото банките, които нещо им се случи, само да се замислим чии са. Едната на Цветан Василев, в която Симеон Дянков, в качеството си на назначен лично от Путин, там борда на директорите на Външно-търговската банка на Русия, нещо там някакви дялове изкупиха, един вид. Дянков нещо играе в момента в КТБ, която да фалирва. И другата, ПИБ, банката на Цветелинка. Цветелинка. Банката на Цветелинка. Чакай да се сете на кой гадженце Цветелинка. На кой? На доктор Бойко. Цаца, ти нас хората за глупаци ли не имаш? Не. Цаца, нас за глупаци ли не имаш? Вярно, че сме... аз съм тъп рапор. А, цаца, нас за глупаци ли не имаш, цаца? Арестуваш Чикагото от Русе, защото писал нещо на Фейсбук, а Бойко ще се разхожда на свобода. Ами, осъденият Цветанов на 4 години ефективна присъда, защо си лети извън България, бе, цаца? Цаца,
Защо се излети Цветанов извън България, Цаца? Господин Цаца. Цаца. Защо господин Цветанов лети извън България? Чакай да помисля, като съдът, който и да е на първа инстанция, на 4 години ефективна присъда за престъпление, бил министър на вътрешните работи, значи ти представяш си, че шефа на ченгетата е осъден на ефективна присъда на първа инстанция и... Що ходя тук до Париж, чакай да пия едно кафе, отива в кафе. Ей, Цаца! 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 Какво ти кажа, бе, Цаца? Интересно. Аз като дойде на власт, в началото леко се заблудих, че си някакъв така малко по-шима, ще изкараш ташаци, ама нищо не изкара, Цаца. Като покривате Бойко Борисов, ставате съучастници. И ако не си хванете тая държава да оправите, Цаца, не ще ма смажете, брима хуя. Аз какво съм една прашинка. А Цаца, народа не може да го смажете. Заедно с Бойко, пред парламента, с една метла в газа, чисто голи, и така да правите. Ще има, скача ви кайчик, кайчик. Защото Цаца, не може да подигравате с народа, бе, Цаца. Изпращахме, бе, ей, луд. Искам бойковци, мойковци в затвора. Ако има доказателства и за Доган и за Станишев, ако толкова много... Защото аз за тях не съм чувал доказателства. Знам, че са правили някакви галсти, ама като тоя лайнар никой не е правил, трябва някой да вкараме поне в затвора. За този има доказателства. Цаца, ти чули как покрива контрабанда Бойкове? Цаца, защото аз чух, нали там с Валю Танов, как покриваш контрабанда? Аз чух, ти чули? Май всички чуха. Чакай да чуя, някой да не е чул? Някой да не е чул за това? Никой, всички са чули, Цаца. Всички са чули, Цаца. Цаца. Цаца, май си. Май те е страх. Страх ти от Бойко ли, Цаца? От този банкински селен ли те е страх, бе? Имаме си страхлив прокурор. Имаме си страхлив прокурор. Страх ме е от Бойко. Страх ме е от Бойко. Бах ти хита стана, нали? Страх ме от Бойко, аз съм страхливец, аз съм страхливец, аз съм Цацаров и съм страхливец. Цаца, ташак си правим с тебе. Разреши, Цаца. Смешна работа, жалка работа. Он е от една година плаща да прави много добре, знаеш. Това е постоянна диверсия на правителството на Орешарски. Плаща, маща, накрая успя да купи даже Доган. Успя да купи другия, де щеше да сваля Бойко. Пенски, нали щеше да сваляш ти пак Бойко? Е, Пенски, нали ти щеше да сваляш Бойко? Пак една седмица преди да го сваляш Бойко, му с медиите си му правиш кавали. Същия бокуки ти като него, разреш. Всички сте бокуци, разреш. Всички сте бокуци. Всички сте мръсни бокуци. 4 години грабихте България по времето на ГЕРБ. Не кам, че преди да се е грабили, ама такова като вашето издръщина няма, брат. И Цацаров, ти си съучастник. Да знаеш, покриваш ли Бойко, ти си съучастник. Покриваш Бойко, съучастник. Покриваш Бойко, съучастник. Ясен ли съм? Ай, Цаца. Лек ден, да не спиш някой ден спокойно.